Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска, знаете какво ще правим? Днеска ще правим пица. Ще използваме за нашата рецепта моцарела, каперси, рибатон на Капитан, пица, паста, сос на дерони, вътре с хубави свежи зеленчуци и домати, точно подходящо за нашата рецепта. Тестото ми е готов, ще пишем отдолу коментари как да направите тесто за пица и ще използваме червен лук. Вземем тесто, изкараме въздух към борди, вземем паста, пица сос на дерони с хубави свежи домати, точно подходящо за пица с доматен сос. Пускаме моцарела, червен лук, малко каперси и рибатон консерв Капитан. Това е с екстра вържен. Една хубава капка зехтин. Сваляме капак на нашата фурна. Вие може да ползвате домашна фурна за къща на 980 градуса. Както виждате, пица е готов и добавяме малко босилик. Ако не ви заправя пица, знаете къде можете да дойдете да ядете пица. При мен, от мен, Марко Лутяри. Пожелавам ви бон апетито!